Панера на всички. Моята колежка след малко ще пее за всички вас. Бъдете много здрави, много добри. От мое име, от името на госпожа Александрова и от името на всички, които се погрижиха да сме тук тази вечер, сега ще ви изпея една много хубава песен, моя любима. И малко си направя реклама. Искам да ме подкрепяте всички от 21 септември в ефира на BTV. Ще участвам в Гласът на България, така че очаквам вашата подкрепа. Специално и за фирма Латона Лайф, за Иван Христов. Айде, колега! Една много хубава песен и за всички влюбени, разбира се. Честит панаир на всички от град Левски!